на Синджента България в Ситово, област Силистра. Този ден комбайните на Ситово ООД поженаха добър добив за сушава година като тази от новите хибриди на Синджента. Видя се и отличният резултат от действието на хербицида Гърдоприн плюс Голд. Илиан Нетков ще ни разкаже повече за опита. Здравейте, казвам се Илиан Нетков, търговски представител съм във фирма Синджента за района на област Силистра. Намираме се на поле, предоставено ни от фирма Ситово ООД. Това е землището на община Ситово, област Силистра. На полето сме заложили от масовите хибриди на фирма Синджента Царевица, като са включени и новите попълнения в портфолиото. Какво е направено на полето? Дълбока оран, след това две култивирания, между двете култивирания торене с МПС 20 кг, като след сеитба преди поникване е внесен на нашия хербицид почвен Гърдоприн плюс Голд в 450 мл доза. Може да се убедите, полето е изключително чисто, днеска сме 28 октомври. Резултатите, които получихме за района, мисля, че са много добри. Тази година отново ни изненада с климатичните условия. След сеитба буквално над 40 дни нямаше никакъв дъжд. Но дори и при тези условия Гърдоприн се е справил чудесно с плевелите. Резултатите варират от около 700 кг до 840 кг. Най-интересното в ранното фао, това е хибрида Ambitious. Той е от тази година на пазара. Фао 150, виждате 704 кг. Парцелките са в порядъка на 1 декар 650 квадрата. Ариозо също е едно ново попълнение в ранното фао. Тези хибриди заедно с нова топ са подходящи за царевица втора култура. Канзас е един хибрид, който много добре е райониран за района на Силистра. Наистина повечето фермери в района отглеждат този хибрид и са очаровани от добивите тази година. На масови полета достигаме резултати 900 кг на декар. Тук на това поле добива е 752, но е необходимо да отбележа, че датата на сеитба е 28 април. Наистина една късна сеитба. Това също трябва да го доуточним. От новите хибриди Octet, Ulysses, Iridium, виждате, те изпъкват един по един с добиви над 800 кг. Влагите към днешна дата са разбираеми, доскоро валеше и всички са на приблизително една и съща влага. От по-късното фао 370 термо добиват 790 кг. Пак вече отиваме към късната група фао 490. Добива е 793. Два нови хибрида, Сенко, Жулиен. Това са хибриди 500 и 650 по фао. Хибриди по-скоро подходящи за поливни условия, но благодарение явно на някои от късните дъждове през сезона, те успяха да минат добиви над 800 кг в района. Така иначе тези хибриди ги препоръчваме изцяло за онези фермери, които търсят максималните добиви при интензивно производство, при производство на поливни условия. Фирма Синджента се отличава от останалите фирми на пазара от това, че има пълно портфолио, както виждате в хибридите царевица от 150 до 650 по фао, и това, че осигуряваме пълна растителна защита в царевица и не само. Тази година изпитвахме и продукти, които са за справяне с болести по царевицата, и един приятел царевичния стъблен пробивач. Продуктите са Амплиго и Килт. Като заключение мога да кажа, че богатото портфолио на фирма Синджента и пълният набор от продукти в растителна защита показаха, че нашите продукти и като семена, и като препарати са конкурентни на пазара. Мисля, че резултатите, които се получиха за района, хората ще ги оценят, тъй като всеки знае колко е изкарал от неговите хибриди. Мисля, че сме много конкурентни на пазара.